Днешната ни среща в памет без давност продължава, уважаеми зрители. Продължаваме и нашия разказ за световната българска знаменитост Аспарух Лешников. Един певец, който, за съжаление, съвременните български поколения почти не знаят. Говорихме си в първата част за това, че той покорява световните сцени с една много известна немска група, Комедиен хармонист. Но че след 9 септември, така се случва, остава в България, не успява да избяга, избягва съпругата му и сина му, повече не се виждат. Какво става с него? Нямаме много пълна информация точно какво се случва в живота му непосредствено след като съпругата му заминава. Знаем, че пее в един момент в цирк Европа, който е станал държавен цирк Европа. Пее с няколко други артисти, забавлява публиката с популярна музика, пее старите си песни. Той отказва да пее за трактористи, за бригадири и така нататък, музика, която е била в духа на времето. Отечественият фронт не харесва това. И след известно време му е отнет лиценза. Отнемайки му лиценза, той е вече в пенсионна възраст, но той не получава пенсия, защото комунистическия режим не признава неговото право за пенсия. Той вече има втора съпруга, която е била само на 19 години, когато го е срещнала. Той е бил на 53-4 години и живее с нея. Те живеят в едно много окаяно място, което е било и Офе клуб. Там са се провеждали събрания и зад едно перденце всъщност семейството е спяло и са живели под найем, така да се каже. Не успява да получи пенсия до 72 годишна възраст. В Германия някой се сеща за Comedian Harmonist, че всъщност те имат някакъв юбилей от създаването на групата или нещо такова. Тогава Аспарух Лешников получава покана. И дълго време българското правителство отказва да уважи молбата му да замине, въпреки че става въпрос за ГДР. Източна Германия за ГДР, да. Отказва да го изпрати, въпреки че той там ще получи в Фридрихщад палас, ще получи златна значка, защото той дебютира там на практика. И всичко това е нещо много хубаво, но комунистическата власт не иска да реабилитира тази известна българска личност. Не иска да той да бъде в полезрението, да бъде известен, защото той е отказал да им сътрудничи на практика. Всъщност, когато той заминава, там е посрещнат като бог. Малки деца, германчета, които също живеят в социализъм, така да се каже, но те го познават, прегръщат го, той се снима с тях, получава награди, връща се и разбира, че е съвсем сам. На гарата в 11 вечерта го чака съпругата му, сина му Анри, той има втори син, и нейната сестра, ако не се лъжа. Трима души са на гарата, а той някак си заживява отново в онова време, когато са го чакали млади момичета, хвърляли се на врата му, фотографи са се блъскали за да го снимат, а отново влиза в онази реалност, която е този кошмар, в който той живее. Да, където никой не го обича. А това е бил човек, който се е хранил с любовта на почитателите си. И това нещо почти го убива. На следващия, последващия ден той получава нервен срив. Джесика, what do you know about... Какво знаете за съдбата на дядо ви през комунистическия режим? Ами, аз знам, че през 1949 година той е бил в концлагер. Имаме едно писмо. В Белене, Персин. Не знаем името на този концлагер. Има едно писмо, той е имал понякога възможност да пише на баба ми. И в това писмо пише за този лагер затвор. Мисля, че ставаше въпрос за Персин. Това, което баба ми е казвала, че всъщност той е бил в два лагера и два пъти се опитал да избяга от България. Първия път му чупят ръката, а втория път и двата крака.
В това писмо, което пазим, пише, че е бил в този лагер 3 години и половина. Бил е много, много болен и се е борил за живота си. От 1949 до 1952 той е бил затворник. Повече не знам, но ходихме с Веселина до архивите на Държавна сигурност и сега имаме копия от неговото досие. Така че сега ние тепърва ще го проучваме, за да научим повече подробности. Много рядко той успявал да праща писма до баба ми, които са били тайно пренасяни от негови приятели. И много е тъжно, че той понякога искал да му изпраща елементарни неща, като паста за зъби, връзки за обувки и други. И също така искал за приятелите си, за единия, който е художник, баба ми да му намери маслени бои, понеже в България няма. И казва, че много му липсват баба ми и баща ми. Това много ясно се вижда от писмата, които ги имаме. Никога не говори за втората си жена, Сашка, и втория си син, Анри. Но ние знаем за тях и е много тъжно, че никога не можахме да установим контакт с тях. И също така не можахме да разберем какво точно се случва. Че след като е бил женен за баба ми, той се оженва втори път. Може би това ще го разберем от досието. Но аз мисля, че му е било много трудно, защото не са му давали да пее, а той е бил като птичка. Как може да заповядате на една птица да спре да пее? Мисля, че е имал тежък живот и е тъжно, че никога не е разбрал как баба ми и баща ми са живеели в Англия. Не е било лесно да дойдеш в Англия със странно фамилно име, което звучи като почти руско или почти немско. Когато те идват през 1946 година в Англия, е имало силна ксенофобия. Така че аз имам още много да науча през какво е минал. И в момента изучавам българска история и ми е много, много интересно. Това е, което знам към момента. Джесика спомена неговото досие. Успяхте ли да хвърлите някакъв поглед? Какво показва то? Да, нямахме много време, защото бързахме за участие в телевизии, но от досието му се разбра, че той е на разработка при Държавна сигурност от 1955 година. Не можахме да погледнем предишните две папки, всъщност какво съдържат, дали той е разработван преди това, но не би трябвало след като пише 55-та. Пише всъщност кой го е следял, съседите му естествено, които са живеели около него, негови приятели. Всъщност има човек, който е доброволно се с псевдоним Денчо, който доброволно се е съгласил да прави дознания за донесения, извинявам се, за Аспарухлешников. На всяка страница пише, че е голям приятел на Хитлер. Това е, което смути основно неговата внучка Джесика. Нямахме възможност да прегледаме документите и всъщност да напаснем фактите. Тоест, тепърва вие ще проучвате нещата? Тепърва, да. Разбира се, тъжна нерадостна съдба, но нека да чуем едно негово изпълнение от 68 година, което е направено в България. В България все пак някой се е сещал за Аспарухлешников. Почите, целувам ги аз, нима.
Всъщност в България, вие казахте, пее в цирк. Верно ли, че е метял Борисовата градина? Да, след като му е отнет лиценз за, като певец, той не може да си намери работа. Всъщност той започва работа в, през 55-та година в завод Христо Смирненски, където е бил общ работник. Там има, всъщност в Държавна сигурност намерихме, че там има донесение срещу него в самия завод, тъй като монтажник, немски гражданин от Западна Германия, извинявам се, той е монтажен инженер, е дошъл да инсталира някакви машини и ние имаме едни сериозни подозрения, че този човек не е бил с истинското си име и той се е опитал да помогне на Аспарух по някакъв начин да избяга. Но това нещо те първо ще го установяваме от тук нататък. Аз Парух знае немски, както може да се досетим и го видяхме. Да, той говори немски. Всъщност Аспарух е уволнен от тази работа и... Заради контакта с немски инженер. Вероятно заради това. И му е предложена единствена служба като метач Борисовата градина. Където, да не забравим романтиката в кавички на, на точно това нещо, че той започва кариерата си от Борисовата градина, защото там пее срещу дребни, като момче. Той мете Борисовата градина и е, се води пазач към градини и паркови, градини и паркове, столична община. Това той върши, докато не получава този удар, за, за който стана по-рано въпрос. Получава удара от мъка, от изтързаване. Така поне говори втората му съпруга Саша, която изживява, преживява всичко това с него, защото тя не е като делфин да живее с него в добрите дни. Тя живее с него в най-лошите дни от живота му. Получава удар, влиза в нервно отделение, и някой се съгласява някъде да му отдаде половин пенсия от 45 лева. И той живее до края на живота си с пенсия от 45 лева. Всъщност обаче идва, макар и малко признание, гостува в родния си град. Благодаря ви, че ни предоставихте един уникален запис, който за пръв път ще прозвучи в телевизия, в медия. Това е от гостуването на Аспарух Лешников през лятото на 77-ма година в Хасково. Нека да го чуем. Много кратък отказ, за съжаление, но все пак негови автентичен глас и последния всъщност негов запис. Мили мои приятели, приятели на музиката, на песента. От малък обичах да пея. Цял и цял живот песента беше с мене. В радостни дни и в дни, когато ми е било най-трудно, най-мъчно, аз съм пял. Сам и с моите колеги от Comedian Harmonies целувам ви, Аспарух Лешников. Джесика се вълнува, без да разбира какво казах дядо й. Аз мисля, че тя разбира. What do you think? Какво мислите? I was born in 1975. Аз съм родена през 1975. So there were 3 years before he died. 3 години преди той да почине. Where we were. Ние сме на един и същ континент. But we were so far apart. Толкова далеч един от друг. It's very sad in a way to hear him чуя как cry, but to hear him гласът му звучи вече като много стар. But I keep reminding myself. Но все си повтарям и си напомням това, което казва за живота си. He said about his life was that he was happy to sing for people.
and that it was that was the best thing about his life. Това е било най-хубавото нещо в неговия живот. So although it's very sad to hear. И въпреки че е много тъжно да го чуя едва сега как говори. Той е записан по време, когато съм била малко бебе. Та поне има нещо от него, което по някакъв начин се свързва с мен, тъй като вече съм била родена. Много е странно да чуя го само. Много е странно. Странно е, защото за първи път чувам неговия глас. Кой го е записал, знаеш ли? Somebody in Хасково. He's not alive anymore. Somebody in Хасково. Thank you. Благодаря ви за тази емоция. Thank you. Кажете ни за това посещение в Хасково. Това е второто посещение на Аспарух Лешников в Хасково в периода на социализма. Сега той е поканен в Хасково заради онзи прословут орден Кирил Методий втора степен, който така благодарение на Людмила Живкова Аспарух успява да получи заедно с по-добри условия на живот. Всъщност им е дарен апартамент. След това съпругата му вече живее в този апартамент след смъртта му. Издадена е и плоча. Благодарение на негови приятели, като Мирчо Сливенски, който е жив и здрав. Надявам се да е жив много време още. Той е служител на Радио София. Вероятен изследовател на бесарабските българи. Да, той е доста популярен, доста ден човек. Бил е негов голям приятел. Помогнал е тази плоча да излезе. С негова инициатива е било както и всички писма изпращани до кабинета на Людмила Живкова, за да може този велик българин да получи достойни старини. А Ари е вече зле. Той едва върви. Не може да се храни сам. Едва говори, а не може да пее. Той е толкова немощен. И единствено усмивката на лицето му и сълзите в очите му, които можем да видим на снимките, подсказват неговата нистова радост, че някой на последния ден от живота му, както се казва, го е забелязал отново. Как си отива той? По този начин той идва и в Хасково. Там има една вечер портрет организирана. Има много приятели и съмишленици в Хасково. Фенове, хора, които го помнят, които го обичат. Отива си точно, ако не се лъжа, една година след това. Той идва юни в Хасково. Следващата година лятото почива. Естествено, смъртта никога не е нещо, което може да бъде добро или приятно. Той е, както казахме, в тежко състояние, пада на стълбите в хода, където живее и остава на легло до издъхването си. Защо сега всъщност ние не го помним този човек? Ами имаше хора, които направиха така, че да не го помним. Защото той излъчва любов. Комунистически режим позволяваше да бъде излъчвана любов единствено към съветските братя, към Маркс, към Ленин, към Ким или към други идоли, които ние сме създали. Нашата чудовищна комунистическа машина в България успява да създаде и да утвърди. А онези от миналото, както е Ари, и да не говорим, че това е целият елит, така артистичен елит на България, са хора, които не са могли в голямата си степен да се реализират в новите условия. Така че той затова не пее през социализма, през този период. Ако имаме няколко секунди да кажа, първия му концерт, когато той всъщност пее в Хасково 55-та година или 54-та година, той създава някакъв невероятен фурор. Това са спомени на човека, който го организирал. Пожарната е дошла и започнала да прави забележки. Как тези хора стоят прави? Не може в тази зала да има толкова хора, толкова малко места, толкова хора. Навън има хора. Всеки иска да докосне Аспарух. Обещано им е, ако си отидат, защото милицията започва вече да идва и милицията не си прави шега. Обещано им е, че другата седмица пак ще дойде. Не идва. Не идва, няма как да дойде. В пресата няма нито една дума за това събитие, но хората помнят и разказват. За щастие успях да събера такива спомени, защото тези хора утре също няма да ги има, както и Ари, както и спомена за Ари.
Но представете си, че един човек като Ариена, любов към музиката му можеше да събори тази власт. Това е било много страшно за тези хора, които са искали да направят всичко възможно, той да изчезне и тази власт да векува. При това е една безобидна, а всъщност много жизнерадостна музика. Абсолютно, да. Точно така. Изключително ви благодаря за този разговор, за това, че можахме да почетем и годишнината от неговото рождение, която е... 125 години от рождението на Аспарух Лешников, национално и европейско събитие. Което обаче в България трудно. Трудно, но успяхме. Успяхме заедно. Радвам се, че ние можахме да почетем тази годишнина, да направим този невероятен разговор за Аспарух Лешников, заедно с вас. Благодаря ви за това, че ни подсказахте тази идея. С това, уважаеми зрители, днешната ни среща завърши. Разбира се, едно предаване не може да изчерпи невероятната личност на Аспарух Лешников. Търсете, интересувайте се, да се надяваме, че в скоро време доктор Веселин Узунова ще ни предложи една прекрасна книга за него. С това Памет без давност завършва. Ще се видим, както обикновено, и следващата събота, 7 вечерта. Онези от вас, които сте пропуснали отделно предаване или на отделен епизод, може да посетите YouTube канала на Памет без давност или интернет страницата на телевизия Евроком. Приятна вечер с нашата програма.